Здравейте, зрители на подкаста Бащите на България. Аз съм Тео и днес ще ви срещна с Спас, който е малко по-разкрепостен, така да кажем, цапнат в устата, което той няма нищо против да бъде представен и останалото ще ви оставя той да го разкаже. Здрасти, Спас! Добре дошъл на нашия малко. Добре заварил. Благодаря, че отделяш време, като баща на две деца. Баща на две деца, куче. И къща. Апартамент с двор. Значи има достатъчно Работа. за влагане. Ти чу ли за конференцията за бащите на България, която се проведе преди няколко месеца? Съвсем минимално, не съм задълбавал, но ако има нещо интересно, може да ми разкажеш. То така тръгна инициативата. Сега няма да те занимавам. Ти как разбра за подкаст? През групата на татковците? Да. И какво те пришпори да... Ако мога да съм полезен на някой с нещо, защо не? с опита си? Само и единствено. Добре, ми кажи ни малко за себе си. Откъде си тръгнал за твоята биография? 42 годишен, много наскоро имах рожден ден. Родом от град Кърджали, родопчанин, с две деца, куче и два бизнеса. Как се стигна до това? Оказа се, че първия частен бизнес, който подхванахме с съпругата ми, не е достатъчен. И почнахме и втори, дай Боже, може би някой ден ще има и трети, трябва да има заетост. Я кажи, какъв ти е интересът на частния бизнес? С какво точно се занимава? Имам проблем с настроенията на хората, когато съм работил за някой, с буквално отявлено сериозните видимо грешки, които допускат, които някои от тях в последствие признават, някои не. Реших, че крайно време е да почна да бутам самостоятелно. Не само къщичката на някой друг, ами и нашата къщичка. И кой сектор се насочи и защо точно в него? Един от секторите е отдаване на помещения под наем. Имаме първия рента-бар в София за мероприятия. Второто е свързано с автомобили, което ми е страст от малък. Рента-бара как? В смисъл, защо помещение? Защото в един среднощен чат дойде идеята на жена ми, че няма място, на което мъжете да могат да се събират спокойно, не само мъжете, разбира се. И толкова нямаше такъв вид помещения, които можеш наистина да отидеш да си с твоята музика, с твоята температура, с твоето ядене, с твоето пиене, само с твоите приятели, без никакви други странични хора, на свобода, на спокойствие, хората да се отпуснат, да си прекарат добре. Помислихме го доста, рискувахме много, отворихме го в короната, първата година на короната. Беше така доста притеснително дали ще има ефект, няма ли да има ефект. Хората много го харесаха, популярно е, до ден днешен се развива, така че се оказа добре. Колко хора събира? До 32-35 максимум. И успявате да пълните капацитета често? Успяваме да пълним капацитета доста добре в последните години, разбира се. Като вече стана и малко популярно, все още има хора, които не са го чували. Да, ето аз. Ето, не сме си свършили работата на 100%, но хубавото е, че в София има страшно много хора и има клиенти за всички. Вече има други такива подобни зали доста и много скъпи, и много по-евтини, и много по-големи, и много по-малки, така че има работа за всички. Аудиторията, която хващате предимно мъжка ли? Не. Оказа се, че има много дами, които също търсят уединение. Наскоро питах едни, какво правите тук, нали? Защо не сте по заведенията да ви черпят и така. Тя каза точно за това. Не искам никой да ме занимава, искам да си клюкарим, да си пием вино, да се забавляваме, да си танцуваме и да си тръгнем без никой да ни притеснява по никакъв начин. Което е основната цел. Няма значение, жени ли са, мъже ли са, детски партията имаше страшно много по време на короната, защото повечето места бяха затворени. Ние работихме, защото беше разрешено от закона. Така че общо взето в това отношение спечелихме. Много интересно. Даже си мисля, че може по някакъв начин да влезем в колаборативна дейност с такова помещение, защото ако имаш спокойствие, уединението и готината атмосфера. Има само един начин да разбереш. Обаждаш ми се, идваш, виждаш. Супер. Ще пием по нещо и да прецениш дали е твоето място. До тук всеки, който е дошъл, е резервирал после. Супер. Добре. Приемам. Как се срещна с жена ти? Ние се познаваме от деца.
Бутали са ни с количките едно до друго, майките ни се познават. От един град сме и после сме се виждали като деца. Тук там е по града, той е малък град, не е кой знае какво. И след което много години, може би повече от 15, не се бяхме засичали никъде. Аз бях в чужбина, в други градове, докато една сутрин не се събудих, буквално наистина сетих мисълта за нея. Намерих я във Фейсбук, вече имаш социални мрежи, почнахме да си пишем, писахме си, излезнахме да се видим, да пием по нещо и от втората среща живеем заедно. Браво. Браво. Как решихте да създадете семейство? Ами то се дойде от само себе си, разбрахме, че сме си нашите хора, което, нали, то се усеща. Разбираме се доста добре до ден днешен, всичко е наред. След това дойдоха дечицата, след това кочето. Така че нещата вървят едно след друго. Леят се, да. Тоест, да, това е много интересно. Наистина, сякаш от деца сте били подготвени. Много дълги години не се бяхме виждали, не се бяхме, дори не бяхме приятели във Фейсбук. Нали? Аз се намерих, тя прие, беше една неделя и неделя вечерта още излезнахме и така. Браво. Ти какво си прави в чужбина? Мъчих се да уча, да работя, при което в един прекрасен момент аз просто осъзнах, че това не е моето място. Не, че някой ме дърпа за насам тук, но ще кажа, бяха много по-различни времена. Бяха години, в които нямаше опция. Ти утре можеш да си вземеш чантата, да отидеш в Германия и да работиш легално. При мен имаше визи. Аз само за историята с визата мога да напълня 2 подкаста. Това е идване в София, записване в списък в 11:45 вечерта, цяла нощ стоене пред посолството, за да може на другия ден да успееш да влезеш, да вземеш виза. Цяла нощ и да не сменят списъка. Бяха такива времена. Цяла нощ баща ми двамата сме стояли будни, за да не сменят списъка и сутринта, като отвори посолство в 7:30, аз бях трети. Ясно. Да, бяха много различни времена, проверки, нямаше право за нищо там да правиш. Не бяхме така същински членове на Европейския съюз, както сме сега. Сега нещата са коренно различни. Дойдох си тук с много голямо желание, върнах се, започнах наново да уча, изучих се и така. Значи в Германия не ти хареса, казваш? Тогава не ми хареса. Аз бях млад, много буен, нали, младеж, тресете хормона, нали, тук жените са много по-красиви, нали, абсолютен факт, жените са много по-красиви. И не беше правилният момент. Може би сега, ако някой ден замислим за това, не е на дневен ред, е много по-правилният момент. Спокойствие, деца и така нататък. Какви бяха перипетите, като се запознахте с жена ти при основаването ви на семейство? Имаш ли някакви неща, които трябваше да нагласите концептуално в града, извън града, обратно вкъщи в София? Нямаше някакви перипети. Той до ден днешен няма. Ние се разбираме доста добре. Да чукнем на дърво. Не сме мислили за чужбина. Едва преди няколко години, като ходихме в Португалия, беше първият път и първият момент, в който тя каза нещо за чужбина. Каза, тук много ми допада, не е лошо и за живеене. За първи път чух нещо различно от сегашното. Не ни допада мръсния въздух, не ни допада задръстванията. Говорили сме, че може би искаме нещо по-различно, малко по-далече от София, но децата са много малки и е проблем. Всъщност, кое ви спира? Децата само единствено. Проблем е много сериозен. Логистиката е проблем. Какво точно в тази логистика? Аз се сещам за какво говориш, но изкарай го на пък. Давам ти пример. Живеем в село Усойца, примерно. Да. Страхотно е, чист въздух, гледки, няма никакъв проблем. Жена ми работи хоум офис, аз мога да пътувам, да си върша нещата. Но това означава всеки ден допълнителен 1 час път, което е доста натоварващо. А защо трябва да пътуваш? Децата трябва да отидат на училище. Защо не отидат там? Или в тази местност? Ами, избрали сме училище, което смятаме, че е добро за тях. В момента пътуват. Да. Защото в нашия квартал не съществува училище. Той може би единственият квартал без училище. Наистина няма училище. И в момента пътуват около
40 минути сутрин и около 40 минути на обяд. Ако живеем и на село, това е плюс 1 час още от техния живот, който те тотално са загубили. И по никакъв начин не може да се върне. Няма какво да правят в този 1 час, освен или да спят, или да гледат някакъв телефон малумен. Така че аз предпочитам да се изучат и да предприемем стъпката с изнасянето, може би след това. Те в държавно училище? Държавно училище. Я направи една реклама, що сте избрали това училище? И кое е то? В 134-то учат, тъй нареченото еврейско. Нямаме нищо еврейско ние, но имаше много сериозни препоръки за това и ние го видяхме в последствие, как се отнасят към учениците. Има иерархия, има много внимателно отношение към учениците. Няма ти знаеш ли баща ми кой е, ти знаеш ли майка ми коя е и така нататък. Просто всички са равни. И до тук го показват с действията си. Много добре познавам директорката в учителското настоятелство съм. Просто доста добре се грижат. Мисля, че е правилно училище. Има много хубави други училища. За сега е това. Да, това сте си харесали. А ти как попадна в училищното настоятелство? Ти сам можеш да видиш, ние се познаваме много отскоро. Седиме на първата родителска среща, те подпитват, всички почват да гледат надолу, да подсмърчат, нали, да излезнат да говорят по телефона. Хората безмислено се притесняват от всякакви такива неща. На мен не ми дреме. Аз мога да помогна, помагам им. До ден днешен, като има нужда от нещо, изразявам си мнението свободно, не се притеснявам от никого и от нищо. Имаше разни казуси там, ходили сме на срещи, решаваме ги, имам контакти. Не ми пречи. Ако мога да помогна, ще помогна с удоволствие. Защото то е важно, ти имаш мотивация, защото виждаш възможност по някакъв начин. Или... За какво? В случая нямам възможност. Да помогнеш дори. Само да помогна, да. Нали? Иначе нямам. Това е един от проблемите, то не са проблеми, но е един от ежедневните домашни казуси. Аз доста често съм пренебрегвал семейството си да помогна на някой, много често и на непознати. Имам много случки такива, просто съм такъв човек и го правя абсолютно безкористно. И примерно няма да съм днеска в къщи след обяд, ще отида да свърша за някой нещо, няма да свърша това, което жена ме е помолила преди 6 месеца или преди година и половина. Нали, аз ще отида да помогна на някой друг, просто съм такъв човек. Понякога ми се кара справо ми се кара, аз се осъзнавам, върша каквото трябва, но след няколко седмици пак ще помогна на някой. Тоест не би казал, че си взел бележка, да кажем, многото пъти? Той трябва да си такъв човек. Аз не знам дали ще се промени някога в това отношение. По-скоро ще приоритизирам нейните нужди първо и ако мога ще помогна на някой в последствие. Добре, ти спомена нуждите на жена ти. По същия начин ли процедираш, ако и децата пък имат нужда от тебе и в случай някой те е помолил на пожар нещо да се... Те са на първо място. Добре. Те са на първо място и при двама ни, аз съм го виждал с очите си и гарантирам, те са на първо място. Когато имат нужда от нещо, те са на първо място. Тях карам сутринта първо, тях взимам на обяд първо, нали, в момента. Те са абсолютно приоритет. На първо място са, така че всички останали сме назад. Значи не е чак толкова... Не съм някакъв краен идиот. На моменти просто. Карам и с право понякога, да, случвало се. На пътя тя е била свидетел многократно. Дядо закъсал на Цариградско за бензин с жигулката, нали, пътуваме за някъде, тръгваме за някъде, спирам, качвам го в колата, бензиностанция, даже му платих бензина, върнахме се, наляхме го, видях го, че запали, тръгна, ние тръгнахме след нея, тя само върти главата и това е. Случва ли ти се, защото ми е много познато с моята жена, примерно след ден-два или вечерта, да те прегърне и ти каже: много те обичам за това какъв си? Не ми се е случвало, да ти кажа. Не ми се е случвало. Казва ми, че ме обича, но заради този повод тя по-малко понякога се дразни, защото аз често приоритизирам други неща, не това, което тя ме е помолила. Има една култова история за едно нещо, да го свърших след години и ми го повтаря така от време на време, справо. Но казва ми, че ме обича често, аз също. Имах пред заради повода. Не, ясно, че се обичате.
По-скоро тя вижда, че още от тогава, от началото го осъзнава, че съм добър човек, нали, се стара да помогна, ако мога. Няма драма. Понякога просто си малко прекалено добър. Чак прекалено добър, докато не ме настъпи някой. Да, разбира се. Не е приятно. Да. Това е много, много такава ценно, защото децата често сигурно те виждат в тази ситуация и Като ме виждат, нали, защото бях тръгнал по много лош път и още докато се роди второто ни дете, беше на 40 дена, когато ме нямаше по цяла седмица на работа. И това е нещо, което трябва всички хора да осъзнаят колкото се може по-рано. Колкото се може по-рано да го осъзнаят, че това време е безценно и единственият човек, който ще запомне многото ни работа, са децата ни, когато сме отсъствали. Само те ще го запомнят. Нито един шеф в момента, мой бивш, не помни, че съм стоял до 8, до 9, че съм пътувал отрано, че сме свършили това или онова. Всичките са го забравили, но децата го помнят. Така че сега съм съвсем на друга мисъл. Надявам се да съм се осъзнал време, че това е много важно. Трябва да прекараме повече време с семейството си, с децата ни, особено докато растат. Те имат нужда от нас. Какво те обърна за ръчето? Много неща, които съм чувал, истории, нали, при нас за щастие не се случи, те са привързани към мен. И аз много отсъствах, докато бяха много малки. Сега в момента всеки един случай удобен, когато мога да ги взема с мен, ги взимам с мен на безумни места, няма да си представя къде, включително и на Битака, който аз посещавам, нали, ще питат ме сутринта, ще ходиш ли утре на Битака? Казвам, не знам дали ще стана, събуди ме. Ако тръгна в по-нормално време, ще те събудя, идва с мен, слага ръкавици, гледа, пазари са. Какво правиш там? Нещо? Обичам стари неща и понякога просто да се разходя. Има съкровища там? Има съкровища. Ако питаш жена ми, съм тотален клошар, което не е крайно грешно, но обичам да ходя на такива места, приятно ми е. Понякога и тя идва, понякога и децата са идвали, особено на Битака с животните, там е. Как го преживявате? Крещят, гонят пиленца, галят кученца. Какво им трябва на децата? Малко внимание. Ще ти призная, въпреки че ти трябва да си интервюиране. Бяхме в Италия през известно време и паднахме се в ден в квартал, Битака беше. Жестоко? А аз тук на Софийския, на български Битак не съм бил. И казвам, дай да минем. И аз минавам, гледам някакви детски играчки, такива от старовремските. Именно, спомени. Да. Викам, леле, колко е яко тук. И тя само ме побутва. Виж каква прослойка са тук. Аз се обръщам само около себе си, не гледам кошари. Точно така. Да. Просто ми направи впечатление, че същото нещо така. Ама ти преживяваш исторически някои неща, аз може нищо да не си взема. Просто ми беше интересно да... Мен ме отпуска. Разведряваме, да се разходя сутрин. Понякога аз ходя и много рано. Ти каза Италия, отиваме в Португалия и аз си казвам, може ли да отделим примерно 2 часа? Тя казва, няма никакъв проблем на Битака в Лисабон. Беше супер интересно, тя си хареса даже разни неща, там има различни, събираме, колекционираме плочи също, обикаляме за плочи и други такива неща, ходиме и в чужбина по Битаци. Париж взех, бях на работа, аз го ненавиждам откровенно този град, отвратително мръсен и неприятен. Тя беше много щастлива, обикаляше, ходеше, пиеше кафенца. Викам, теди Битаци долу на сцена, разходи се, ходи без мене, прати ми снимки, аз съм на работа, нали. Но и в чужбина ходим. На мен ми е интересно. А плочите на децата прави ли им впечатление? Има първа плоча с нейни пари. Моята голяма щерка Софи каза, това много ми допада, купи си я, снима си се. Не идва много на къла да я пусне, но според мен това ще се промени с времето. Имате ли инструмент? Имаме всичко. Браво. Това те буквално са в музей. В смисъл този конкретно. Имаме специален шкаф за плочи, над него има специален шкаф за дискове, има пълна система, могат да си пуснат каквото пожелаят. Те са поколение алфа, при тях всичко е по интернет. В YouTube или в Spotify, но минава им през акъла. Да, ама друго е
друго е преживяването. Може би като пораснат малко ще го видят повече. Те да видят, Да. да го видят с очите си и да си изберат какво им допада. Същото е като с храната. Аз много сериозно ги изтормозих, кавички, още в началото, когато бях малки, да опитват всичко. Каквото ни им хареса, отиват кошчето, изплюват го, въпросът е приключен. Но те опитват всичко до ден днешен, малки деца. Това не съм го яла, може ли? Може. Опитва го, не ми харесва или харесва ми, ще продължа да го ям, за да придобият някакъв опит още от малки, нали? Защото, примерно, знаеш, децата ядат едно и също. Да. Опитваме се да не ядат едно и също. В чужбина също местни неща да опитат, само опитват. Да. Харесва ми, не ми харесва и продължаваме напред. Какъв е стимулът ти в възпитанието им? Ето такива неща, например. За да живеят в малко по-истинска европейска култура. Да имат. Ние сме най-старата държава в Европа. Но това по менталитет и по самосъзнание на доста хора въобще не го осъзнават. Може би повече от половината жители на тази държава. Ние сме хората, които са донесли част от културата в този континент. Много хора го неглижират. Да видят чужда храна, чужди порядки, чужда природа, чуждите улици, колко са хубави, чуждите градинки, как не са мръсни. Да имат някаква култура, да опитват, да им е по-интересно. Един куп холандски, белгийски, немски деца учат в други държави веднага като студенти. По тяхно желание, не е от нужда. За по-добро образование и не им пука, че на 18 години и половина те са вече в друга държава и няма да виждат роднините си всеки месец, ще ги виждат примерно в годината 3 пъти или 4 пъти. При нас е като прието, нали, да седиш до газа на леля ти, на баба ти и така нататък. Нашите деца седат в София, защото тук живеят и са родени, роднините им са в друг град. Малко по малко осъзнават, че като не са толкова близко до роднините си, това не е проблем. Те пак могат да се виждат, има самолети, има автомобили и така нататък. Има социални вайбъри и всичко, онлайн видео да се гледат. Така че, ако искат да живеят другаде, няма да ми е много приятно, но каквото изберат. И да знаят, че това не е проблем. Да, че се имат свой път, който вие подкрепяте. Допада им да живеят в Португалия, много ясно, на мен много ми допада. В смисъл, жестоко е, вкусно е, по-евтино е. Това мога да го гарантирам с двете ръце. Таксито от вкъщи до летището беше с 4 евро по-скъпо от Юбера в Лисабон от летището до хотела на много близки разстояния, като километри. По-евтино е. Храната е по-евтина. Наемите са много по-скъпи заради дигиталните номади. Там са ги нападнали много сериозно. Но много част от нещата са доста по-евтини. Наймат уреденост по даден сектор. Красиво е, ужасно вкусно е, много е красиво. Ако искат да живеят в Португалия. Добре, ти така даде ми картина за семейния ви ритъм до някъде, ценности, които... А семейството, в което ти си бил част като дете, ще ни разкажеш ли малко, брат, сестри? Сестра имам по-голяма, съвсем нормално щастливо семейство, родители все още живи, все още заедно, нали, за щастие. Не съм преживял част от нещата, които другите хора са преживели. С семейни ценности, с нали, иерархия, бащината фигура. Абсолютно нормално работещо семейство. Всички хора работеха от сутрин до вечер. Нали, родителите ми ходихме на училище сами. От първи клас. Нещо, което тук никога няма да се случи повече. Няма шанс. То не е и разрешено, се оказа. Има единици. Мой приятел, детето им, те живеят на оградата на училището. Подписаха специални декларации, за да може да отива там, където играе събота и неделя, да може да отиде сама и да се тръгне сама в 3-ти клас. Специални декларации. Оказва се, че е на национално ниво. Да, трябва да се водят. До 4-ти мисля, че беше. Тук аз въобще не бях запознат с това. По специална декларация. Те живеят на оградата на училището. И трябваше да подпишат специална декларация, че са съгласни.
това нещо да се случва и те да пускат детето да се пребере само, нали, в къщи. То не е прието да стои само. Други бяха години, беше много по-спокойно, друг град, много по-малък. Нали, не съм пресичал голяма улица, но си ходих на училище сам. От първи клас. Така че малко по-щастлив. Стараем се да това, което сме имали ние като детство, да го предадем сега на нашите деца. Нашата улица е задънена улица в квартала. Играят на улицата много. Лятото до много късно. Съседа им сваля с тенджерата от първия етаж кюфтета, набодени на вилици, близалки. Ядат вънка, мръсни са до безобразие, прибират се, къпят се, лягат си и заспиват моментално. Това е за мен безценно. Да, дивотията. В смисъл този начин е по-свободно приключение. Площадката, улицата, падне, да се изцапа, да си ожули коляното, да се къса панталона, нали, да са безобразно мръсни, като се приберат, банята, леглото. Къде ти е границата за децата ти? Докъде е тази свобода, която ти си преживял, сега е много ограничена, но къде е здравословната според теб? Отпускаме примката, както може да се каже така групово. Сега на 10 години е голямата, на 7 е малката, като са заедно, ги оставяме пред блока да играят. Време на време фърляме по някой поглед. Притеснено ми е, има улица, не особено голяма, но улица има до нас. Притеснено ми е, научили сме ги какво не трябва да правят. Поотпускаме примката. Питахме ги наскоро, искат ли да останат за 1-2 часа сами да отидем до магазина. Отказаха ни. Вкъщи да ги оставят? Да, отказаха ни. Притесняват се и те, макар че имат телефон, имат връзка, имат всичко, имат ключ, знаят какво да правят, има куче, нали, което със сигурност няма да ги опази. По-скоро ще си скрие някъде, ако стане нещо, но това е друга тема. Това е декоративно ли? Не, голямо е и мързеливо, английски булдог е. И да, единственият пазач, той е пазач на хладилника. Само и единствено. Ако някой дойде и задигне хладилника, ще го налае, ще го нахапе. Но в противен случай не. Да, добре, това са физическите граници, които... Другите, много самостоятелност от моя страна, от много малки, да направят това сами, да си намажат с нож замазане нещата, от много малки, за да се научат. Аз на 6 години и половина се връщах от училище, си правях някакъв тъп сандвич сам или каквото е останало за ядене, си го стоплях и си го ядох. И чаках да се преберат нашите, нали, или играя вънка. Те не могат от 6 годишни, но примерно от 7 са почнали. Самостоятелност. Да си направи закуска, да си стопли мляко за млякостопчета. Умишлено топчетата бяха свалени ниско долу, за да могат да си направи закуска. Нали, да имат самостоятелност, да се учат от малки. Защото съм виждал с очите си 18 годишни хора, аз ги виждам в момента в нашата зала за мероприятия, като дойдат на 18 на 19 години, майка им, баща им подписват документите, уреждат всичко, те само седат и гледат. Което за мен е потресаващо. Аз няма да го допусна. От много по-ранна възраст трябва да могат да се оправят сами. Да отидат, да си свършат работа, да попитат за посоката, да попитат за пътя, в чужбина дори. Иди си купи сладолед. Няма проблем, говорят език. Даваш им пари, отиват, купуват, връщат ти рестото. Въпросът е приключен на близко разстояние. Навсякъде. Самостоятелност. Делегиране на отговорност, да. Някакво делегиране. Да си оправят стаята, да си оправят леглото, да се изкъпят сами и така нататък, нали, да... Свобода. Градирал си го с годините според възрастта, доколкото. Говорим си с жена ми, поотпускаме, как ти казвам, поотпускаме примката, нали, да могат да са сравнително самостоятелни. Добре, да ето те са самостоятелни сега в училище, има TikTok, има вейп. Няма телефони в това училище. Да, това исках да попитам, къде вече влизайки в обществото нямаш въдица. Имат право в 4-ти клас да го носят, като в класните стаи има от тези големите, не знам дали си ги виждал, като пано с много дупки, влизат в стаята и го оставят там. Излизат от стаята, взимат си го, слагат го в джоба. В смисъл, по време на час не може да има в джоба, нямат право, ако изобщо го занесат.
Нали, след 4-5 клас се предполага, че тогава евентуално могат да се прибират сами или нещо подобно и може да имат телефон в училище, в момента им е абсолютно забранено. Нямат право дори да го носят. Добре. Да, ето това е граница. Ето това е ясна граница, която вие сте се съгласили. Защото знаеш вече, има 3 годишни, с които са на телефоните. Нали? Сега ще ти разкажа. Нашите деца имат от много малки телефони. Много хора са твърдо против, имаме приятели такива, които са против. Аз нямам против. Това е тяхно решение, но моята малка дъщеря Микаела на 4 години беше, когато каза за имения ден, не питаме, какво искаш да ти купим? Всеки очаква Барби, нали, или Лего или някаква друга подобна тъпотия. Тя каза, може ли да ми купите телефон, от който да се обаждам? Аз си казах, няма проблем. Даже не се бях консултирал с жена ми. Казах, няма проблем. И тя каза, аз искам да се обаждам на роднините. И точно това направи. В първия месец ги съсипа. На ден звънеше на повечето между 3 и 6 пъти. На мен ми е звъняла 12 подред, аз съм в среща, не мога да говоря 12 пъти подред едно след друго. Аз пиша на жена ми всичко наред ли? Тя да, нали, звъни подред на всички. И знам, че няма проблем. Съсипа ги. Накрая се шегувахме с роднини да им взимаме по 50 евро, нали, да изтрием телефоните им от нейния, да спре да звъни, нали. Но тя се окрути, нали, в последствие. Искаше да се обажда на роднините, да има собствен телефон, гледат ги ограничено, говорят английски, без да са учили английски в училище. Говорят английски. Като казвам говорят, те хората ще кажат, нали, айди. Няма проблем, ако някой се чуди и не вярва, може да дойде да види. Говорят с изречения на английски. Аз като го осъзнах това нещо преди години, от време на време по пътя за колата, директно говорим на английски, само на английски говорим. Нали, с тях просто за да посвикнат, да ползваме момента, в който попиват като гъби и да научат максимално много. Голямата ми дъщеря знаеше думи, които аз не знаех на английски. Една дума, разбира се, но имаше такава, която аз не знаех, тя я знае. Беше на 7. Впоследствие отидох на работа и попитах около мен хората, които знам, че говорят английски, някой знае ли как се казва това на английски? Никой не знаеше. Дори и шефа ми, който по принцип тогава се водеше за доста добре говореше английски, никой не знаеше тази дума, тя я знаеше. Помниш ли? Маруля, знаеш ли как е? Летас. Да, летас. Никой не я знаеше. Мъди падъл, какво е? Да, защото са... Мъди падъл, знаеш ли какво е? Мъди падъл е локва. Кална локва. Така. От Пепа Пиг. Да. Тя е повтаряла. Никой не го знаеше. Просто неща, които може да ни трябват впоследствие, но ги знаеш и те говорят. Благодарение на телефона, на YouTube, на ограничено гледане, разбира се, не е разпуснати. Те знаят английски в много голяма степен. И аз всеки, който не иска да дава телефон, сам си преценя. Да, това е уважението на семейната граница, ценност, която си прави всеки. Ние сме разрешили, аз не мисля, че има минуси, водим ги почти всяка година на очен преглед, за да не стане някоя беля, но все пак гледат екрани от 2020 и някоя година, нали се сещаш, те са доста по-добри от TFT мониторчета, на които ние сме играли на компютъра едно време, при които след 3 часа и половина и не мога да стиснеш, нали, и очите са ти червени като на наркоман. Те гледат коренно различни неща. Да, така е. Сега една ключова тема, която винаги гледам да засегна, твоите отношения с баща ти. Спомняш ли си някакви такива ключови моменти? Чак ключови не е. Имал съм уважението и до ден днешен го имам винаги. Нямали сме никакви проблеми бащино-сински. Ние имахме момент, той работеше в София от 90-та до 94-та година. Тук за по-добро за семейството, разбира се. Като гастарбайтер, но в друг град, не в... И той за семейството си правеше следното. Сутрин в 6 часа тръгваше за София в понеделник и в петък в 4 часа тръгваше наобратно за Кърджали. И той навъртя около 250 000 километра за 4 години, за да е колкото може повече време с нас. След това да се прибра и направи автосервис, в който аз израснах и ние с него сме прекарвали повече време, отколкото аз примерно съм прекарвал с гаджетата ми.
Защото аз ставам сутринта, отиваме с него на работа, прибираме се 6 часа, 7 съм се наял, излизам с гаджето и се прибирам в 11. С него съм бил 8 часа, с нея съм примерно 3. Разбираш, и това нещо много ни помогна, нали? Ни прекарвахме ужасно много време заедно. И съответно съботи, за ходене за риби и така нататък, така че всичко е наред. Аз не съм представител на извадка, която да са имали проблеми или търкания, или дрезги и така нататък. Ти на колко си години си бил, когато той е бил в София? На 6. От първи до 4-ти клас. Имаш ли някакви спомени тогава за... Само хубави, защото идваше с коли, които не бях виждал дори на картинка. В това един ден тичаме навънка и пред училището тълпа, 40 човека. Аз дори не виждам тълпата за какво е. Оказа се, той внесоха тогава едно от първите Audi TDI в България. Беше купено от Германия. Той го докара до тук на ход и дойде да ме вземе от училище. Извънземно. 90-та година 99% автомобилен парк беше руски. В Кърджали, примерно да кажем. Беше извънземно. Тебе оттам ли страстта към автомобилите се развива? От него със сигурност. От него много ми е интересно. То като момченце по принцип. Нали си имаме, но от него много. И в последствие ремонтиране и така нататък, реставриране. Значи ти реставрирали сме няколко коли с него. Купуваше ги той повредени, правихме ги и той в последствие ги продаде. После съм и работил една година реставратор на автомобили. Допада ми много. Той сега хоби ли ти е или ти е и някаква... В България не е лесно да се изхранваш такова нещо. Дай Боже някой ден да стане. Много е трудно. Не съм го подхванал заради това. Много ми е на сърце. Добре, моменти, в които ти може би запомняш, че бащата ти е засял нещо. Примерно, сине, след еди колко си години ти ще разбереш. Имаш ли такива проникновения, които да си преживял, да можеш да издърпаш като спомен? Не, отнасяш се много добре с майка ми. Много рядко се караха. Нещо, което се надяваме и нали, вкъщи да се случва. За сега се случва. Нали, много рядко се караха. Той по-скоро като по-голям, но съм го чувал и преди. Едно от най-хубавите неща, които можеш да направиш за децата си е да обичаш майка им. Нали, това го казва много често и ми го е казвал и на сватбата ми го каза пак. Нали, това е нещо много важно. Нали. Избрал си човека, разбирате се, не се занимава и с глупости, гледай напред, нали, за да сте щастливи и децата. Да, е много красиво. Готино е, да. Готино е и се отнася много добре с нея и до ден днешен е така, нали, се отнася много добре с нея. Пример. Да. Личен пример. Ние сме гледали от тях, от кой друг да гледаш. Да, абсолютно. И сега ти имаш ли някаква такава ценност, такъв слоган, който би искал да предадеш на децата? Моите са момиченца и двете. Явно да, не знам как се прави другото. Поисках опит от познати и приятели, не ми се получава. Нали, най-вероятно да имам и 10 и 10 са момиченца. Така че нямам нещо подобно и според мен са доста малки. Да внимават с момчета. Такива работи. Аз го чувам го отстрани. Наскоро чух, ние като пораснем двете с Мики, ще живеем само ние двете в отделна къща и единственото момче, което ще може да влиза у нас си ти. Което абсолютно непоискано. Много ми допада. Нали, няма някакъв... има някакъв интерес от голямата, нали, но като цяло всички момчета са гадни. Ти знаеш, тези години те са и глупави, те ги побиват, нали, малко. Тормозят ги, така че по-скоро няма да дойде. Там нещо след 15-16 сигурно ще има. Има време. Добре, като си имал такова детство и такъв пример, какво смяташ, че е едно нещо, което българския баща би се ползвал от него в това общество, в което живеем? Като ценност или като пример, като действие, като отношение, като характер? Нашата народопсихология тук в тази част на Европа, не при мен, разбира се,
има за съжаление такъв един момент, в който доста хора си побиват жените. Аз го ненавиждам това нещо и наистина много се надявам младото поколение да не го прави, защото не е редно и не е окей по никакъв начин. Това е нещо, което много ме дразни, ме тормози. Надявам се да се изкорени от нашата народопсихология. Второто нещо е да на всички хора да започнат да се къпят редовно, защото и това е част от нашата народопсихология. Един френски журналист преди 100 години е обикалял по нашите земи и е написал, там живее едно крадливо племе, което си чистити банята. Да. Нали, ако може тези неща да не присъстват, да присъства уважение, нали, и чистота на говорене, чистота на поддържане на къщичката ни, би било страхотно. Това е интересно, до сега никой не е отговарял и по два, и с двете заявки, които ти правиш. Първата, според теб, от какво се поражда за домашното насилие? В смисъл, какво може да те предизвика подобно отношение към близките ти? Алкохола помага. Да. Аз също употребявам алкохол като всеки средностатистически българин, нали, никога не съм посягал на жена. В живота си никога. В семейството ми не съм го виждал също никога. Така че пак стигаме до момента, в който ти правиш каквото си видял. Може би ако баща ми биеше майка ми, може би и аз щях да го правя. Да бия жена ми. Не знам. Аз не съм го виждал, ненавиждам го, съветвам никой да не го прави. Да, имаш право, че алкохол в комбинация от пример в миналото си е доста добър. Жените имат способността да те изкарат извън нерви, Да. често, ти си женен, знаеш за какво става въпрос, не е решението това. Просто няма никакъв смисъл. Не знам по-добре ли се чувстват после. Не е моето. Аз не съм такъв. Да. Не, това е много голяма тема. Насилието е сериозен проблем. В тази част на Европа е така, примерно да кажем в малко по-западните части на Европа, тези неща са урегулирани, има хора, които знаят къде да отидат, какво да направят. Да. Тук за нещастие имаше и смъртни случаи, нали, нарязани хора в куфар. За щастие е много рядко. Нали, но ревността и алкохола са бич. Да, има някои неща, които не помагат, нали, на общността, особено при тази възможност да правиш каквото искаш само с пари. И да отидеш където поискаш. Да. Ние имаме възможност да правим каквото си пожелаем, да отидем където си пожелаем. Хората забравят много бързо. Да. Късопаметни сме, за което е лоша черта. Нали, според мен, късопаметни сме и за политици, и за други неща. Да. Хората забравят, че допреди 30 години, 35, можеха да отидат точно в 3-4 соцдържави в Европа. Да. Простолюдието. Можеха да отидат там. Сега детето ти може да учи навсякъде, ти можеш да отидеш да видиш всичко. Нали, за наше щастие, нали, нашите възможности се покачват, нашия начин на живот, нали, и имаме възможност да отидем да видим нещо. Свят. Кой преди 10, дори преди 15 години ходеше всяка година по 2 пъти в Гърция? Да. Добре, сега да отидем в малко по-сериозна тема. За теб лично, кой е най-трудният ти момент в живота и как се справи с него? Ти ма заби. Значи нямаш. Труден момент, много трудни моменти съм имал. Не знам кой е най-трудният. Просто избери тогава, ако съм на коментар. Като имах здравословни проблеми, може би най-трудният момент. Имаше момент, в който от много млад много трудно ходех. Оказа се, че имам дискова херния, която след една грешна диагноза и 1 месец лекуване безмислено, нали, не се поднови и много дълго време болеше. Имаше момент, в който трудно ходех, докато накрая, нали, разбраха за какво става въпрос. Намерихме правилното място и ме излекуваха. В България много читави хора има. Може би това е най-трудният момент. Наистина, като не можеш да правиш нещата. Аз бях спортист като малък, макар че сега не личи. И може оттам да е породено нещо, може да е от автосервиза, не знам. На 17 години дискова херния. Личният лекар, тя неглижира ситуацията.
И един месец ходех на разни тъпи нагревки, глупости, абсолютно безмислено. Аз не можех да седна на диван, да стана от диван, нали, всичко беше с много сериозна болка. Кой беше до тебе тогава? Семейството ми, единствено и само те не знаех какво да правят, факт качиха ме на колата и си почна Военна медицинска академия Пловдив, врачки по София и така нататък, всякакви неща, за да никой не очаква. Да. Около теб няма никой на 17 години с такава диагноза, сега сигурно е масово. Как мина през това? Какво беше в тебе? Тегаво ми беше, защото ти се обездвижваш се, нали? Не можеш нищо да направиш. После имах една криза в Германия, като живеех, тогава една приятелка ми помогна. Аз цяла нощ не спах от болки, нали? Накрая изчаках да стане примерно 7-8 часа, да се обадя да ми даде там мазило, нещо да ми помогне. Беше ми много тегаво, но това беше момента. Сега знам как да я контролирам. Усещам като ще има криза и знам какво да направя. т.е. ти продължаваш да трябва да се справиш. Цял живот, от 17 до края на живота ми това ще стои. И сега това нещо оставя ли отпечатък при възпитанието на дъщерите ти? Ние не знаем как се е получило. Как да предпазиш някой от нещо, като не знаеш как се е получило? Да. Ти не знаеш как се е получило. Примерно, ако имаш баща ти, ако има генно заболяване, може би е хубаво в някакъв период, някаква възраст да се прегледаш дали и ти го нямаш. Да. Онова... Да, то е придобито по някакъв начин, но... Не се предава. Жена ми е генен инженер. Да. Дисковата херния не се предава наследствено. Така че да са живи и здрави. Чука ли ти канчето с много наука вкъщи? Не, но има теми, по които не можем да комуникираме много, защото тя е на светлинни години пред мен. Да. Нали, така че много умна. Налага се да съгласяваш. Не, аз по принцип се съгласявам. Тя просто има неща, които не разбираш. Генно инженерство. Да. Това е много интересно, защото обикновено, ще кажа, западната общност, наистина мъжа седи интелектуално с привилегия над жената. Мислиш ли? Много често зададени, особено технологичната част, технологичните фирми, всичко с програмирането и така нататък, математическото мислене като цяло, са го делегирали малко така, да не са го сложили на кантар, докато творчеството е в жената. Не съм запознат, но ще ти кажа, примерно, по време на кризи, жените са уникални. По време на кризата 2009 година, световната криза, големи компании с CEO-та жени са преминали много по-бързо през този момент и много по-безболезнено, отколкото CEO-та мъже. Може би майчиния инстинкт помага страшно много в такъв момент. Доказано е, има статистика и така нататък, много интересно. Взимат по-правилните решения по време на момент, в който примерно никой не очаква. Настава световната криза, банка фалирала, нали, всичко тръгва надолу. Компаниите с CEO-та жени са справили много по-добре. В световен мащаб. Те имат тенденцията да са по-гъвкави от мъжа, нали? Много големи компании в България в момента са ръководени от жени и се справят много добре. Да, така. Има си голяма. Той идеята на този подкаст и на конференцията не е да върнем отново силата на мъжа, а присъствието му в емоционалния и възпитателния, образователния свят на децата ни, отношенията с жените ни, пак да се върнем към това, което ти се оказва, че правиш, да бъдеш част от, нали, да не подминаваш човек, който има нужда от помощ, ако ти имаш 5 минути. Така е, не само това. Може би е имало нещо, което ми е липсвало като малък, защото, примерно, баща ми каза още в началото, като имахме едно дете само, той ми каза, ти правиш много повече неща с децата, от които аз някога съм правил. Yeah. Аз много ми се искаше да бъда на линия за децата по същия начин, по който е съпругата ми, нали, с изключение на кърменето, нали, защото, нали, някакси няма как. Всичко останало аз да мога да го правя като нея, да мога да направя храна като нея, да мога да ги завия, да ги облека. Не мога да ги облека като нея. Аз като ги облека и тя само се фаща за главата, защото аз ги оставям понякога самостоятелно да се обличат, те слагат 4 цвята, а мен не ми дреме. Излизаме навънка, тя само като ги види и свива очите и казва, ще получа възпаление на зрителния нерв от това как си облякал децата. На мен тези неща не ми правят впечатление, но аз мога да им сготвя, мога да ги гледам самостоятелно, което се е случвало, нали, без разлика от това, че майка им я няма. Да. Нали,
целял съм го това нещо и той каза, правиш много повече неща, от които аз съм правил на времето. Да. Той, примерно, не е сменял, тогава нямало памперси, не е сменял пелени, не си е играл с нас, колкото и да не ни се случва и на нас толкова често, не си е играл толкова с нас, нали, помагал е с домашни, но пък някакви неща беше приятно изненадан. Да, наистина времената бяха особено различни. И аз на това го отлагам. Не, че го оправдавам винаги, но си е било значимо. Но не е и за упрек, Да, защото това правеха татковците едно време. Събираха се навънка или в кръчмата, или... Примерно сега ще ти кажа нещо, което в София го няма. Съседа срещу нас, да, имахме си дразги и нещо се поскараха в последствие и така нататък, но примерно съседа срещу нас идваше вкъщи да пият ракия с татко, не контролирано, както е тук. Звъни на вратата, влиза, сяда, пие каквото има на масата, яде каквото има на масата. Тук винаги е свързано посещението на гости, в повечето случаи в София е свързано с подготовка. Уговорка и подготовка, сега какво ще вземем, какво ще направим. Аз много се дразня на такива неща. И казвам, сме се говорили с жената, викаме, от един град сме, ще ядат каквото има. Ще пият каквото има, вкъщи за пиене има много, ще пият каквото има, ще ядат каквото има. Нали, сега имаме съседка, която идва когато си пожелая вкъщи, нали, съвсем свободно, ако има нещо на масата, яде, пие го, нали, детето идва, играят си, нали, всичко е наред. Такива взаимоотношения не са софийски взаимоотношения, те са по-скоро провинциалистки взаимоотношения. Общностната, така, по-свободната, непланирана. Точно така. Да, общност е наистина нещо, което заледнява. И не знам дали си виждал много често по провинцията, имаше беседки пред блока, където се събираха 99% мъже, нали, и жуляха карти, жуляха ракия, и те си имаха, тогава са си имали тяхната общност, но са били малко по-далече от семейството, нали, или по-често, навънка, на беседката, на картите. Сега пак има тази общност, но е малко с уговорки, с разбирателство. Съвсем различен привкус. Съвсем различно е, да. Добре, в семейната ти общност, която си създал с жената и децата, имаш ли нещо, за което съжаляваш? Наистина, обаче от тия специфичните неща, не си забравя това. Ами, чак да съжалявам, не, аз не съм такъв човек. Ако малко по-рано бяхме направили децата, може би щеше да ни е малко по-лесно. Нали, докато бяхме малко по-млади и като станат на 18, ние няма да сме на 57. Щяхме да сме примерно на 52, нали, да сме малко по-млади. Не, че се притеснявам, но по-скоро ще ми е по-приятно, ако, нали, изглеждам по-млад и не да кажа, примерно, на бала си, дедо ти е тук, пък това е баща е. Нали? Примерно. Нещо такова, нали? Може би, ако бяхме направили децата малко по-рано, то си има плюсове и минуси сега. Да. С по-късното идване на децата, можехме да им осигурим глезоти, които нямахме възможност по-рано. Нали? Едното е за сметка на другото. Да. Нали, пак щяхме да ги изгледаме, нямаше да са гладни и жадни, но нямаше да ходят на местата, които са ходили сега, нали, щяха да ходят по-късно. Виж, винаги може за баба и да се обръснеш. Тази брада е от 30 август миналата година, никога не съм имал брада. Според децата много ми отива, според жената много ме харесва. Аз честно казвам не знам лятото дали ще издържа. Много вероятно ще има сеч, но това е за първ път в живота ми. Никога до сега не съм имал, дори минимална брада, нали? Сега съм бил като тебе. Ама добре ти сте. Така казват. Лечи си, че я сресваш. Сресваме. А какво предизвика да я пуснеш? От септември месец миналата година не съм на трудов договор да работя за някой, което предразполагаше да нямаше, може би, да ми кажат нищо. Не по-скоро етикет, по-скоро гледаш около тебе пространството. Нали, аз съм работил от търговски позиции, които са представителни позиции и няма много хора с така. Сега все по-често има хора с бради, но не е много прието. Нали? Примерно
преките ми ръководители и собствениците на фирмите, те са били гладко обръсти и така нататък, се предполага, че примерно трябва да си така. Плюс това аз нямал съм желанието да имам брада. Не съм казал искам да имам, па сега не може. И така дойде, аз просто спрях да се бръсна. Тя порасна и после с малко оформяне пазе да се харесва и така. Браво. Така. Не е по определеното приведение. Нещо, което ти искаш да споделиш с гледащите. Да са живи и здрави и да обръщат повече внимание на децата си и на жената си. Нямам нищо друго. Много ти благодаря за отделеното време. За нищо. Надявам се ви хареса интервюто. Имаше интересни съвременни възгледи, които той по свой начин със семейство си имплементира, особено за образователно-възпитателната дейност на децата си и свободата, която той би искал да създаде за тях. Накрая искам да ви споделя, че всъщност вече имаме потвърдено зала за Варна и на 26 юли ще имаме ще имаме конференция за защита на България във Варна по инициативата на един татко, Варна от Крум Крумов, който ни съдейства много активно, помага ни да подберем лекторите, свързани с местни бизнеси, които може да искат да партнират или да бъдат част от събитието, защото ние не сме толкова запознати с дейността във Варна и ние всъщност разчитаме на партньорства с татковци или дами, които биха искали да доведем конференцията в техния град. И това наистина е част от изграждането ни на общност, която да се самоподкрепяме за тематики, които са релевантни и нужни на днешния баща, съответно и на семейството, защото то е половината от единицата, едва ли не семейната, преди да се роди детето. Така че ако искате да бъдете част от организацията във Варна или по някакъв начин да партнирате, всичко зависи от това по какъв начин бихме могли да се договорим и да обсъдим за благото на мъжкото здраве. Така че свързете с нас, пишете ни отново, ако искате да бъдете гост или да предложите някакъв като гост или дадени тематики, които горят във вас, винаги може да ни пишете и да бъдем полезни за всичко. Благодаря ви, хубав ден!